За да празнуваме заедно, днес при нас са господин Димо Тонев, кмет на град Мартен, и госпожа Мариана Ганчева, секретар на читалище Просвета. Предпразнична радост в гърдите напира, сърцето ми детско едва се побира. Венци сме увили с божур перуника, с люля си били и горска иглика, че утре е празник, голям всенароден, на двамата братя Кирил и Методи. Давам думата на госпожа Найденова, директор на нашето училище, за поздравително слово. Добър ден и честит празник на всички. Най-напред ще прочета приветственото слово на началника на регионален инспекторат град Русе. Уважаеми директори, уважаеми учители, уважаеми деца и ученици! 24 май е един от най-значимите български празници, символ на достоинство, традиции и духовност, на който отново отдаваме почет на великото дело на светите братя Кирил и Методи. Създаването на българо-славянската азбука е едно от най-забележителните събития в историята на човешката култура. Да е честит празникът на всички просветители! Да се учител днес е признание, което идва с предизвикателството да предадеш знание